Pa možda će biti, brate, twerk, ali vi ne date podrž... E, kvo praviš? Ego je se, Dimi, ti? Evo jas, kak si? Biva dobre. Ne si dobre. Po porazbran. E, mi znam što ne si dobre. Brat, odi, brat, na dvor, ovdje, istepa, gdje site što se od dvoru. Samo malo. Znači, site, braće, site fanoj. Znači, ne je kulturno da mi idite doma. Ne je kulturno da mi idite doma i da mi go pravite ova od dvora što go pravite. Ova je seljačizam. Da, može vi me sakate mene kako vaši youtuberi fanoj mi ste. Da, ova što go pravite ne je vored. Ova od dvora ovaka da mi vikate ne je vored. Ova je seljačizam. Ako fatam nekoj od dvora, kje go aknam nagla. E, vi kažem javno ovdje. Zdravej. Zdravej. Govorih nešto sa prijateljom i na Discord. Kak si? Ja viždam što ne si dobre ti. Ha, ko je? Ha. Praviš mi mnogo dobro впечатljenje. Kak ne te razbrah? Praviš mi mnogo dobro впечатljenje. Za kakvo? Za това, че си директен. Da, znam što ne si dobre. Viždam što ne si dobre, imaš nekakve problemi. No kako razbiraš? Da li si depresivna? Какво да ви съм? Дали имаш някой път депресия, така в вечерните часове не можеш да спиеш и това? И през деня го имам. Имаш, нали? Да, да. Сега се бързал с... Имаш ли проблеми с гаджето? Да. И разделихте се, нали? Горе, там отивам. Горе и долу за на разделване отиват. Да. Не знам. Не знам дали ще ми дозволиш да ти виждам. Какво? Защото аз съм виждач и виждам работи, която някой не може. Не знам дали си чула за мене. Пламен от Македония. Не, за първи път виждам и за първи път чула. Да, аз съм много познат. Аз съм бил и в телевизии заедно с него. Заедно с него. Той е така роден. Той е така роден. И аз в него виждам. Разбираш? И какво виждаш за мен? Еми виж аз отма как познаеш, те не си добре. Ама ти трябва да ми дозволиш аз на теб да ти виждам и мога да ти кажам всичко. Ако как? Обичаш. Еми така, ще ми дозволиш, ще прифанеш. Во това ти първо трябва да вярваш. Ти вярваш ли, ще има хора, които могат да виждат работи, които някой човек не може? Не знам. Вярваш ли в това? Чувала съм, че има много хора, които помагат. Имаш ли една приятелка с руса коса? Не. Не, имала си. Или сега имаш, или преди си имала. Когато се разделихте с нея. Не. Имаш. Може и си имала в детството. Имала ли си? Когато си била малка. Не. На школа. С ни една приятелка си нямала с руса коса. Не. Е, как така, човек? Това е много просто. Всеки има някаква приятел с руса коса или някой. Сигурно имали сте така. Ви, ти циганка ли си? Да. Еми, аз съм циганин. Там, където си пораснал в махалата, нямаше ли някаква циганка с руса коса? Имало, така ли? Не. Ала, в кой планета живе? Не знам. Ова е, когато го казваш, е малко чудно. Ай, влези ти малце во нея. А ти, какво това? Не, само ти влези, види, що се случва и каже и мене. Затвори и очите, знаеш. Шавара. А ова не како да не е приблечна и како да не я сака другарките. Казваш те ти като да не те обичат хората. Това точно ли е каквото да не се обичаш с хората, каквото да не можеш с някой да се дружиш? Не се поднесваш с някой. Не, нямам такъв проблем. Имам много близки приятели. Имам много близки приятели. Дама, како да бега от луге да бега. Като да избегаваш хора в последно време, казва. Като да искаш да бъдеш сама. Да. Епа то ми казва. То е защото ти не ме разбраш какво ти казвам. Да, вика, да. Да. Кай е книга са? Вземи. Дали навечер много кашлаш? Да. Кашлеш ли? Да. Кашла. Тоа е морфиум. Морфиум има и тука има некој што му се лути дека е црна така нешто, ама нема проблем тоа. Нема проблем, сите сме луѓе, не зборе така. Сите сме луѓе. Морфиум, знаеш ли какво е? Как? Морфиум. Не. Не знаеш ли?
Не. Кой ти ставил в пиалок? Някъде си била в забава, в някоя купон. Къде си била в някой купон? Сега бързо си била на някой купон. Отдавна не съм била. Да, бе, отдавна не си била, ма къде си била? Последно ли? Да. Не си спомня, беше много отдавна. Добре, ама тази вечер, когато се врати вкъщи, болеше ли те главата много тази вечер? Не. Не те болеше, така. Па, аз знам, Не. че не те болеше, зато ти казвам и не те болеше. Виж сега. Тази вечер ставих ти я в пялоко морфиум. Знаеш ли какво е морфиум? Не. Ти имаше ли преди да го запознаеш този гадже сега? Имаше ли едно гадже, което го искаше много, което го обичаше? Преди той, новия. Да. Имаше ли? Да. Защо се разделихте с него? Много пиеше. Много пиеше, няма ли идваше в казино? Не. Да, не идваше. Знам, знам, зато ти казвам дека не идваше. Дали от фрижидера? Това от хладника. От хладника. Хладник, знаеш ли какво е? Не. Хладник бе, човек, където си ставаш соковите... А, хладилник, хладилник. Хладилник, да. Дали това, когато го отвораш рачката, ти е от лева страна? Не, от ясна. От ясна, така ли? Да. От ясна е, това ти казвам. Дали беше трудна и абортира? Не. Не си била, не. Така ли? Не. Не си била, точно. Не, дали си имала... Знам, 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 това ти казвам. Може дали да си... Да. Аз всичко ти погодвам. Дали си имала и проблеми с твоите родители? Немаш. Здравословни ли? Какво? Какви проблеми имаш предвид? Па проблеми така, домашни проблеми, семейни проблеми. Семейни проблеми с родителите. Да, си имала, да, да. Маш не пияше, дека не я сакаш. Дали ти, когато той пиеше преди твоето гадже, казва за това ти си помислуваш, че не те обича? Помислувала не. Ли си? Не. Не е помислувала, не. Ама той не я обичаше, ама той не те обича. Не те обичаше, затоа пиеше. Той в друга бил влюбен. Така. На колко години изгуби ти невинността? Мисля, че на 19 или на 20. На 19 години. Виж сега. Как се казва се гаджето, когато ти взема невинността? Антон. Антон, Антон. Сега Антон. Исках веднага да ти кажам, преди ти да ми кажеш Антон, аз ще ти го кажех името. Дали Антон беше такъв сладур малко? Хубав, как? Хубаво момче беше Антон, няли? Да. Да, хубаво момче беше. И запознаехте се така, право бехте в контакта, няли, като приятели? Горе-долу. Да, да, да. Виж сега. Той Антон, знаеш ли дека той не, това не го направи с тебе от кефа? Антон. С тебе го направи само да ти изкористи, да ти вземе невинността. Не. Да, да. Аз ти казвам, той ако беше с тебе, за да те иска, нямаше сега да те остави. Аз го остави. Абе ти го остави, защото той това го правише, за да ти да го остави, защото той нямаше да, сърце да те остави. Да. И той правеше някакви работи, които няма да ти се допаждат на тебе и ти да се свещиш да го оставиш. Затова той така правеше. И много дали си ти била свестна? Остави го, Антон, нещо за това новото момче. Може ли да ми за кажеш? За новото момче ли да ти кажем? Да. Само ми кажи за какво се... за какво се имахте проблеми, за какво? Имаме проблеми за това, че... Като да немате много внимание в любовта. Като да немате време един за друг. Не е това. Просто той иска да замени за в чужбина, да, да замени за чужбина, защото тук няма вече пари, финансиски проблеми, иска там да работи, за да имате по-хубав живот. И ти да. Помислуваш дека когато там ще отидеш, ще те заборави, ще се хване друга. Така ли? Да. И ти не можеш да го чака, защото той вече ще отиде на много далеч. А може ли сега да не го пипаш телефона, да се фокусираш на мене? Аз не го припам телефона. И какво правиш? Нищо, държа го и те слушам. Ама не гледаш в мене. Напротив, в тебе гледам просто камерата и по-нагоре.
Ти кажи ми, дали се ебаваш с мене в момента? Не, съвсем сериозно съм. С нас не сме, не дей да се заебаваш, човек. Не, напротив, не се ебавам, напротив, съм много Ние сме сериозно. и добри, ама и когато ще не изнервираш, ще те запалиме. Така е, можем да ти Защото направим ние да не е казваме добри, всичко, добра. помагаме на хората безплатно. Ама човеци, когато се ебават с нас, после съжаляват. Проблем. После Ама аз много не се зле ебавам става, с да вас. знаеш. Не Не се. се ебавам с вас, просто Не питам се, като не човек. се. Не се Не се заебавам. заебава. Дали сега ти ми дозволваш да влезам аз в тебе и да ти погодам всичко, каква судбина ще имаш с новото гадже? Как ще стане това? Как ще Еми стане така, това? аз от тука си ги затворя очите и така с помислата ще влезам и ти малко ще усетиш като да ти е жега. Ама това не е нищо страшно, ама всичко ще ти кажа. Немой да се плашиш. Не, аз ще му страх. Страх ли ти е? Да. Еми няма как да ти кажам. Предпочитам да не го правим тогава. Еми добре, ами ако се плашиш, ама това не е нищо страшно. Не, просто ме е страх. За какво не ти е страх? Ти имаш демон в тебе. И той не те остава да влезам аз в тебе, защото съм аз честен човек. И ако влезам аз в тебе, той ще излезе от в тебе и ти ще усетиш много свободно и ще нямаш вече кашлица. Защото имаш ти в тебе морфиум. Какво е морфиум? Той се морфиум. Казва демона морфиум се казва. Морфиум. Той е най-страхотният морфиум, демон, който прави кашлица и можеш да хванеш в градите тумор, рак от това. Зато ти казвам да ми дозволиш да влезам и да го махнам от тебе. Мораш, мораш така. Мораш. Това не е добре ти ще го имаш морфиум. Той мора... Не мога страшно, е по-добре да приключим до тук и да си пожелавам лека вечер. Ами ако искаш, мога и да не влезам в тебе. Можем отгоре на тавана да се качам. Да, може да гледа нещо, що имаш проблеми. Ако не искаш в тебе, можем на тавана да се качам. Да. Не, не, не. Еми как искаш да ти гледам? Искаш да ти гледаме на китапа. На какво? На това, на книгата, без да влезиме в тебе. И как става това? Еми ти се страхуваш, човек, от всичко се страхуваш, а искаш да ти помогнеме. А това ние, когато го правим, не е страхотно, защото ние не работиме с демони. Ние само ги махаме демоните. Добри, добри. Много сме добри. Не. Знаеш ли каква е кучешка кутярка, където седат всичките цигани? Това ти е за факт за Гърция. Ме разбираш ли? Па това се шифри, когато никой не ги разбира, бе, човек. Не мога, просто мански страх. Ти много го обичаш това новото гадже и много се чувствуваш зле. Пиеш и таблети, за да се почувствуваш по-хубаво. И не може да спие. За да се смириш, пиеше таблети. Не. Абе, той пиеше, не ти. И той не е пил. Абе, той, не ти казва на тебе, ти пусни ги тия работи. Аз знам, сега аз съм в него. Той сега иска да ти пише. Да ти се обажда иска. Да. Не, звъни ми. Иска да ти се обажда иска. Иска да ти го стиска исто. Така? Да го направя ли да ти се обажда? Не. Е какво искаш за теб да направя? Нищо не искам да направя. Аз съм в момента, при тебе в къщата, на тавана съм. И сега ако ме махнеш, ще ти направим в стаята много зле. Айде, моля се да приключим и да няма плаши. Не, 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 ти да се сега плашиш. Ще бъдем всичко с добро, но ако то ти ме махнеш, немой, в твоята стая ще удри толкова силен земеотрес като Мойсей. Знаеш ли кой е с мене сега в момента? Мойсия е с мене. Защо ти трябва да идваш в моята стая? Аз съм вече в твоята стана, аз съм при тебе в лустера. Знаеш ли какво е лустер? Не. Това е където си е сиялицата. Имате ли лустър? Как се казва на български, кажи ми демон? Само моменти ще се махнем от стаята и ще си пожелаем лека вече. Как се казва лустер в демон 21? Как се казва лустър на български? За да ме разбере, момичето. Лустер. Крушка. Знаеш ли какво е крушка? Полией. Да. Какво е полией крушка? Абажур, лампа, абажур. Е, аз съм в момента на лампата. При Свет теб. Яде. Аз съм в момента при тебе на лампата. Само се завърти десно и кажи: Сунгер Боб, бегай от моята стая.
и аз ще се махнам, защото... Да. Виждаш ли ме на лампата горе? Аз ти говорам оттам, няма ме вече. Виждаш ли ме на лампата? Не. Аз съм толкова ситен. Ситен съм, затова не ме виждаш. Слушаш ли ме по-хубаво, като да съм много близко при тебе? Чуваш ли ме? Не, махай се от моята стая. Не искам да се махнам, защото в тебе има види, демон. Види. Демон има в тебе. Искам да го махнам, те моля да го махнам. Искам да ти помогнам. Не, махай се от моята стая. Няма да се махнам. Ако ме махнеш ти от това, където говориме, ще те паднам в несве, ще те унесвестам. И ще завършиш право в бом. Да, бом. Уштата му отрадва тя.